инженер Илиев, в момента най-актуалното в дружеството Топлофикация и не само бургаското, е подмяната с дистанционни водомери на старите водомери за топла вода. Защо се налага тази подмяна? Подмяната на водомерите не е някаква прищявка на Топлофикация и като цяло, тъй като това се налага най-вече от първо до 1 януари 2027 година. Всички уреди трябва да бъдат подменени с такива, които да могат да бъдат отчитани дистанционно. Тоест, водомера, това е начин, който ние улесняваме нашите клиенти, не ги задължаваме да подават отчети, не са свързани с време, час, което беше така доста неудобно и за нас, и за самите наши клиенти. Има и доста топломери, които не са били проверявани дълги години, не са били... Водомери. Това са двата уреда, които сега по-конкретно говоря за водомерите. Освен това, те трябва да бъдат, има един срок, тези, които не са ги подменили, има един 10 годишен срок, след който старите водомери трябва да бъдат подложени на нова метрологична проверка. Това е задължение на абоната, на собственика на водомера. И всъщност, тъй като датата наближава за подмяна с дистанционен отчет, най-добре те да бъдат подменени с дистанционен отчет водомерите. Посочихте удобствата и предимствата на тези нови дистанционни водомери. Как могат хората най-лесно да ги подменят и да се възползват от тези ползи? Специално Топлофикация предлага такава услуга за подмяна. Ние даже имаме кампания от която нашите клиенти могат да закупуват водомери от центровете, където става плащането, и с наша помощ, или не е задължително, разбира се, или пък те самите могат да си ги подменят. Но цените, на които ние ги предлагаме, са, мога да кажа така, преференциални. Това е също едно удобство за абонатите, нашите абонати. Като целта е колкото може повече и по-скоро абонатите да подменят своите уреди. Правите и други услуги, които да са за удобство на клиентите, на абонатите. Какво, например, представлява официалната електронна кореспонденция с дружеството? Как се осъществява тя? Официалната кореспонденция на абонатите с нашето дружество може да има два начина. Единият е електронната фактура, която изпращаме на посочен от абоната имейл, или директно в нашия сайт, където могат да отправят за абонатите запитвания с съответно предложен от тях имейл, на който могат да получат отговор. И това всъщност ги улеснява, като не е задължително да ходят до клиентските центрове, там да губят време, откъдето също могат да получат информация. Но кампанията с електронната фактура върви доста така прилично и доста абонати вече има, които предпочитат този начин на информираност. Какво е необходимо